Гражданите, обикновените граждани, очевидно казват, че моста не е добре. Носещи колони, мантинели, както се изказа господин Дойче Ников. Аз лично за 10 дни съм събрала 1100 гласа, които ние желаем. Това е от Аспарухово. Подписки, да, които желаеме независима европейска лаборатория да обстойно да следват моста. Обещаха една лаборатория, която е с експерти от Швейцария, от МРРБ, да видим дали това ще се случи. Дано да се случи. Нося 1100 подписки за 10 дни. Къде ще ги внесете? Даваме ги на господин Дойче Ников. Ние с господин Дойче Ников заедно ще ги внесем в община Варна. Това е настояването на хората от Аспарухово да бъде извършена независима експертиза от сертифицирана европейска лаборатория за състоянието на моста с допълнително настояване за отпускане в бюджета за 2021 година на 30 милиона лева за основен ремонт на моста. Интересно, защото аз като разговарях преди време с пътно управление Варна и говорите за над 130 милиона. Сега не знам тая сума дали това е сумата, която обяви госпожа Лиляна Павлова, е обявила през 2015 година в качеството си на регионален министър или кандидат за депутат в предизборна кампания. Да кажат кампания. Конкретно колко е, да. А какво ви казват? Те вече са казали. Вече Борисов даже е поел ангажимент по време на едни местни избори, че в бюджета за 2016 година ще отдели 35 милиона лева, но реално са отделени само 5, с които да започне ремонта. Не знам какво е извършено през 2016 за тези 5 милиона лева, но остава да се отпуснат другите пари. Кажете, господин. Да, от Аспарухово. Как се казвате ви? Веселин Великов. Да. От Аспарухово, пенсионер. Въобще никой не поставя въпроса за построяването на втори мост. Да. Поставя се въпроса, аз даже съм говорила с министъра на транспорта, но да, сумата е от доста голяма. от 10 години се поставя, но този въпрос въобще никой не го така. Това е по-далечното бъдеще, за това сега настояваме. На моста. Да. Значи, ходил съм в Румъния, на всяко такова голямо съоръжение, мост, има охрана. Мога да ви кажа, че електрическата система е орязана, болтове тук са свалени, въобще всичко каквото може, отдолу камъни, това бетон пада от колоните, има процепи в колоните. Тези колони огледаха и казаха, че са окей. Колоните специално. Ами можем като едни обикновени хора, без съответната подготовка, да ги огледаме да видим какви цепнатини има. Стълбите, които се качват горе по колоните, всички са изразани, никой ги няма. Въобще за какво говорим? Кой се е качвал? Никой не се е качвал, за какво да говорим?